Колеги, отново го правиме. Колеги, няколко хиляди евро ще раздаваме на 15 август на Леденика. 10 часа голямата поляна има много знамена. Няма как да ни изпуснете. Главен спонсор XP, BAT SME и M-Detectors, втори национален събор по метал детектинг в България тази година от BAT SME и M-Detectors. Първа голяма награда Icon с слушалки. Втора голяма награда, приятели, Icon X с слушалки, разбира се. Виждате меню на български, само при нас официалният и единствен представител на XP за цяла България. Скачаме за Бога, какво виждаме тук, бе? Това не е ли Deus 2? Deus 2 WS6 стерео. Напълно безплатно, приятели. Всичко това е напълно безплатно. Идвате просто и някой от вас ще тръгне много усмихнат от този събор. Не един, не двама, не трима. Има и шестица за раздаване, има други подаръци, има други производители. Има самородно злато, улеи, легени, питате, интересувате се. Ако се чудите как работят, идвате този събор. В този край много често мога да срещнете XP-та, ще видите на живо как се държат. Ще питате хора, които разбират. Ще питате нас, ние сме там, разбира се. Пожелаваме само цветни сигнали. Много успехи, колеги. Нека Бог е с вас и ще ви очакваме.